Finally, we have non-judicial ADR, which is often undertaken at a workplace or sector level by social partners. And as I say, you can get further information through this through the publication that's been done. Okay, thanks, Julie. Okay, thanks, Ian. So the research that Ian produced helped identify current practice in the European Union. And as Ian said, to a large degree, it underlines the extent to which that practice was uneven, often based on cultural and legal factors. What we need to establish within the GFTU, however, before we move to develop a package of training materials on ADR, was a strong sense of the perspective of trade unions and employers in the countries that the project was involved in. And that was based on what we refer to as round table events. I'll talk a little bit more about the UK event and pass over to Dimo to talk about the event in Bulgaria. But the idea was that the round tables would be an opportunity to talk about how, in practice, ADR could be embedded within workplace activity, but also to give us an idea from that discussion, an idea of what training materials were required and how they could be delivered, and how the practice from the training package could actually be applied into workplace activity that attempted to limit the likelihood of disputes arising. So the UK event, thanks Dimo, was held in June earlier this year. It was very well attended by both employers, employer representatives and representatives of the affiliate trade unions of the GFTU. And the specific focus of the roundtable event in the UK were samples of the case studies generated within Ian's research report. And as I said, the idea being that what we could identify from the case studies was the likelihood of employers looking at different methods to resolve disputes as opposed to either policy-based initiatives or a reliance on using the courts, for example. The UK event we felt went particularly well, and the findings from that were included in the development of the training materials. And you'll get a sense of what those training materials look like practically tomorrow when they're launched by John. I think one of the things that is important to acknowledge at this stage is how helpful the Mediation and Conciliation Service in the UK, ACAS, has been throughout the lifetime of this project, particularly at the round table stage, in helping to facilitate some of that discussion between the employers and trade unions that attended the events, particularly as practitioners of alternative dispute resolution. They were able to give a very live and concrete sense of how ADR works in practice. So for those employers and trade unions unfamiliar with what we mean by ADR, those colleagues were able to bring a very live sense of that. So the UK event went very well. If I can just hand over to Dimo now to talk a little bit about the event in Bulgaria. Thank you, Jan. Аз ще говоря на български. Това, което ще се прожектира на екрана, ще бъде на английски. Може би за да облегчи в известна степен превода и възприятието. Проектът всъщност, що се каза участието на българската страна в него, касаеше две основни явления. Едното от тях беше кръглата маса, която проведахме през юни месец
тази година, в която някои част от вас участваха в нея. И всъщност на тази кръгла маса бяха установени някои факти, които може би е добре да ги споделиме, тъй като едно от нещата, които беше установено е, че в България има известен интерес, и то не малък, към алтернативното разрешаване на трудовите спорове, но след това този интерес лека по лека е заглъхнал, най-вече поради липса на политическа воля за нормативно или законодателно уреждане на този проблем. Така че това, което кръглата маса в крайна сметка установи, е, че в България определено има натрупани знания за това как се водят, т.е. как се решават по алтернативни методи, не по съдебен път, трудовите спорове. Били са правени определени усилия, била е дори направени са били изготвени проекто закони за въвеждането им, но до приемането им така и не се е стигнало. В рамките на тази активност, която е била някъде в началото на 2000-те години, са били извършени и доста проучвания на опита на водещите страни в Европа и в света. Различни колеги, както от Министерството, така и от Главна инспекция по труда, от неправителствените организации, от профсъюзите споделиха, че са проучили и добре познават опита на Белгия, на Естония, на Франция, Ирландия, Норвегия и Съединените американски щати. Вероятно има и други, но това беше казано на кръглата маса. Определено беше казано, че не съществува законодателна основа, законодателна база за алтернативно решаване на трудовите спорове. Една от причините за това е, че не съществува така наречената специална юрисдикция, по която трудовите спорове могат да бъдат решавани извън съда. Така интересен факт беше, че забраната за тази юрисдикция е в Конституцията, тази специална юрисдикция в Конституцията, и тя е била насочена срещу един, не знам как да го нарека, рецидив на миналото, така наречените другарски съдилища. Никога вече за да не може никога вече те да се повтарят. Да се надяваме, че ще измина определено време, когато сянката на тези съдилища ще отмине и ние отново ще можем да се възползваме от специална юрисдикция. Това, което беше казано, което ви го казах, не е имало политическа воля за създаване на алтернативно решаване, алтернативни методи за решаване на трудовите спорове. Колегите от Главната инспекция по труда споделиха, според тях, не особено приветстващи го опит, че работниците в предприятията се обръщат към тях с желание трудови спорове, които са възникнали между тях и работодателя, да бъдат разрешавани от Главна инспекция по труда. Като логиката е следната. Вие установихте нарушението на работодателя, той не ми е изплатил някаква сума и сега го накарайте да ми я плати, защото той продължава да не иска да я плати. И Главна инспекция по труда естествено казва, че нито има правомощията, нито и влиза в функциите да извършва такава работа. Така че тя също би подкрепила развитието на продължението по-точно на този проект за създаване на методи за решаване на трудовите спорове, особено индивидуални. Беше споменато също така, че работодателите не припознават и не признават института на медиаторите на посредници. Може би това ще се промени, може би думата медиатори ги плаши, въпреки че си имаме и хубава българска дума посредници. И също така профсъюзите споделиха, че на много места, именно в индивидуалните трудови спорове, на ниво предприятие, именно профсъюзите, благодарение на авторитета, който има,
в даденото предприятие, служат като посредници за разрешаване на такива трудови спорове. Но и можете да си представите същия случай, в който работодателът дължи 100 лева, 200 лева, профсъюзът казва, трябва да ги платиш и все пак гласа се чува в профсъюзите и работодателът ги плаща тези пари. Иначе отнасянето на такива трудови спорове, това беше така общо признато на кръглата маса, до съда просто в много случаи няма смисъл. Човека казва, работодател ми дължи 30 лева и тези 30 лева са много важни за мен в този момент, а аз трябва да дам 100 или 150 лева, за да отида в съда и да чакам няколко месеца минимум, за да бъде разрешен. Така че има, как да кажа, съвсем реална необходимост от разрешаването на този проблем. Заключение и препоръки, това, което се обедини кръглата маса, практически всички, и неправителствени организации, и правителството, и социалните партньори, и държавните институции, че алтернативното решаване на трудовите спорове трябва да бъде поставено в законодателна рамка. Едно съвсем практично искане и от профсъюзите, и от Министерството на труда беше поставено да се извърши проучване на статистиката на съдебните случаи, на съдебните практики, свързани с трудови спорове, за да се види каква тежест има това върху съдебната система. Знаем, нашата съдебна система много се оплаква от претовареност и сигурно е така. Дела се точат с години, с десетки години. Колегите от Националния институт по подобрение и арбитраж споделиха и всички присъстващи на кръглата маса ги подкрепиха, че трябва по-нататък да се развива капацитета на Националния институт, за да може той да поема по-голяма част от това решаване на трудовите спорове в рамките, разбира се, на това, което закона му е предвидил и което евентуално би му предвидил при промяна в закона. Очевидно е необходимо обучение, това го казаха неправителствените организации, особено тия да се занимават с обучение, разбира се, че е необходимо обучение на хора, на посредници за разрешаване на трудовите спорове. И това, което нас ни въодушеви, нас имам преди Балкански институт, като участници в този проект, е, че този проект е подкрепен и че той трябва да има продължение. Това означава, че ние действително заедно с английски и с полските колеги сме напипали един проблем, който е нужен и който трябва да бъде решен в България. Благодаря ви. Ако нямате въпроси към всички нас, които говорихме до този момент, нашия пръв гост-лектор на този международен симпозиум е господин Иван Дейков, председател на управителния съвет на Балканския институт по труда и социалната политика, бивш министър на труда и социалната политика и по професия юрист, т.е. това е човек, който вероятно най-добре познава от всички страни този проблем. Бил и в държавата, бил и в неправителствена организация и може да се каже, че лично се е борил с проблема. Благодаря много, Димо. Уважаеми участници в настоящата среща, уважаеми гости, скъпи Джуди, благодаря много за поканата да бъда тази вечер сред вас. И